нашите изгъваеми къщички. 37 квадрата, 12 500 евро без ДДС. Това да видиш за какво става въпрос. Ето е къщичката отвътре. Разгъването става много бързо. Необходими са 4 човека и за 30 минути се разгъва. Много удобно, бързо. Ето е банята. Перфектна. Така е затворено. Душ кабинка. И 2 стаи. Сгъва се за 30 минути и се разгъва за толкова. Покажи как е сгъната и как е разгъната.